А това, с което продължаваме ние от тук в студиото, поредната интересна среща, която сме ви подготвили днес. И тя е с Румен Сомов, режисьор, сценарист, музикант, който към момента има твърде сериозни основания да смята, че е родственик на Ганьо Сомов. А това е прототипът, който Алеко използва за своите фейлетони. Добро утро и добре дошъл, господин Сомов. Здравейте. В началото имаме минути да ни разкажете откъде започва вашата история с Ганьо Сомов. Ние вече ви срещахме с нашите зрители и слушатели по скайп връзка, разказахме за онова, върху което сериозно работите от немалко време, правите музей в Казанлъшко на Бай Ганьо. И давайте сега, повече подробности, ето сега е момента. Значи, аз съм, коренът ми идва от село Енина. През 1893 година Алек Константинов отива в Чикаго, където съответно в павилиона на Евазина вижда един човек, който е някой си Бай Ганьо Сомов от Енина, където много точно го описва, който през цялото време така по тънката част закачал жените, които минавали наоколо и Алеко съответно много раним на тая тема, простотията, той дори не се е смесвал в училище с другите ученици, той е имал двама частни учителя, които са го обучавали, след това отива в Априлската гимназия, от която повечето от неговия набор, които са завършили с станали министри след това в Одеса учи и всеки сблъсък с така някакви изяви на българщината като простащина и като лоша култура са го провокирали малко да... Малко по-първичното, хайде, иначе, да. И иначе да го кажем, да не вземем, да засегнем някой много. Да кажем, че автентичното, да, автентичният българин, защото ние не бягаме много от това, което е описал като Бай Ганьо и продължаваме да се държим така. Да. И точно сега по време на изборите аз, нали така съм и че Бай Ганьо има Бай Ганьо прави избори, да, където той описва, да, той описва леко в Свищов и ние избори, които са провели. По много, много, много голяма разлика не виждам спрямото и което чета. И мисля, че българина се гордее с това, че е Бай Ганьо. Но никога не се легитимира с този герой. В смисъл, ние се държим като Бай Ганьо, изплуваме като него, но същевременно го казваме като нещо, което не сме ние. Колко в детали обаче сте проучили делата на Ганьо Сомов, човекът всъщност, който вдъхновява леко и от друга страна, колко фейлетоните на Константинов, защото вие правите музей, там ще събирате информация и към момента имате много ценни предмети, сте осигурили. Да, в момента музеят е от към експонати е доста снабден и като проучване много сериозно. Значи след като се публикуват първите разкази през 1994 година в списание Мисъл и след това 1995 вече излиза Бай Ганьо, той вече се става, излиза от ролята на този Ганьо Сомов, който е написан и се започва всеки недък на обществото да бъде предписван на Бай Ганьо. Истината, че самия Бай Ганьо е един човек, който дори само, че са го избрали да пътува един месец с кораба, защото за толкова време се е стигал това в Чикаго. Това вече истинската историческа личност. И един месец да се върне с него и да разчиташ на този човек, докато си в Чикаго. И безспорно след това той участва и във войни и е бил нормален човек, смисъл, който определено не е всичко, което се написва. Но интересното в хумора и в сатирата винаги не дъга, смисъл. Това е коректива на едно общество, хумора и сатирата. И той става събирателен образ на всички българи. Като лошото е, че ние самите българи не си го признаваме. Значи, за мен Бай Ганьо няма в момента нужното внимание, нужните почести, които заслужава, защото... Кой от двамата обаче? Алековият герой
Или човекът, за когото вие правите музе, защото тук вече вие прокарахте тънката червена линия. Той е взел негатива леко. Ние до такава степен не искаме да се легитимираме с Байганю, поради прости подозрения, че ние сме част от Байганю, поради комплекса ни, че ние сме Байганю, че не забелязваме, че в всичко, което е написал Алеко, има още един герой, и това е самия Алеко, който е противовес на Байгани. Той е обратно. Той е, нали, аристократа, умния, който така тъничко, нали, казва, защо е Байгани, който го осъжда през цялото време. И ние този герой не го забелязваме изобщо, защото никой не се разпознава в него. Това, има ли го това обаче достатъчно отчетливо в съвремието ни, че да можем да не се чудим между по-малкото зло? Алеко е имал смелостта да каже, че Байганю е България, защото е нямал комплексите, че той е Байганю. Когато ние можем да кажем, че Байганю е България, означава, че ние вече сме на нивото на Алеко, на по-аристократично, по-отгоре сме видяли нещата, можем да си позволим да обвиним простаците в простащина и прочее. Това за сега не става. В смисъл, за сега ние не искаме да се легитимираме. Веднага след като излиза Байганю като книга, започва една яростна война, която те казват, че тази книга на зли поставя пред целия свят. В крайна сметка, повечето герои хумористични на повечето държави, Дон Кихот е луд, Санчо Панс е, нали, селен, който предимно говори с поговорки. За Иванушка глупака няма да коментирам, то си идва от името. За Швейк е наш матчица такъв, който се развява напред-назад. В крайна сметка никой нито един герой хумористичен в нито една държава от хаос, където пише за Джи Силстър, някакъв, той уж е аристократ, нали, и прочее. В крайна сметка никоя държава не се срамува от тези герои. Ние, понеже подозираме, че сме тези герои, почваме да се самозащитаваме, защото ние сме с комплекса, че сме тези герои. И когато станем на нивото на Алеко и започнем да осъждаме тази простащина, мисля, че България ще се оправи, което не го предвиждам в никакво бъдеще не го предвиждам, защото то доказано не сме са променили. Тоест, малко става излишен въпрос, ами, ама все пак да си го задам. Колко от Алековия герой си пазим днес? Ние сме 100%, значи, ние сме 100% от Алековия герой. Аз гледам дадени политици как се държат, нали, с абе, кой той е там, нали, няма да цитирам, няма да изпадам в... Днеска никакви цитати. Не. Но хората се радват, когато той се държи така малко фриволно и малко, абе, да бегай там и не ми приказвай тези работи, не знам си какво. Аз гледам, нали, примерно какви хора отидоха в Брюксел, с какви скандали се завързаха там, това е Байганю, това е в Европа. Ние не сме спряли за една секунда да бъдем Байганю. Да, ама има и Байганю, се върна от Европа. Та ние отидахме, някои се върнаха, други пак ще ходят. Ами, и така вървят нещата. Доказано факта, че този герой не само... Това е един герой, който е надживял автора си. Смисъл, на паметника на Алеко Константинов в гробищата пише Алеко Константинов, отдолу пише автора на Байганю. Ако някой не знае кой е Алеко Константинов, да се сети, нали, кой е. Децата от детската градина почват да разказват вицеви за Байганю, българина там и прочее, и прочее, без да знаят дори кой е, нали, откъде идва този Байганю, кой му е автора, кой е създателя. Истината е, че ние си живеем с този герой, ние сме част и колкото повече го афишираме, толкова повече ще бъдем разграничени от него. В смисъл, ти можеш да се подиграваш на нещо, което не си част от него. Още малко ми се иска, защо Алеко всъщност се спира точно на Ганю Сомов, за да илюстрира после своя герой? Това е, значи там е видял един много голям контраст на една нова култура, на едно мега огромно изложение с един
мъничък, простичък човечец, с който нарежда булките, където минават. И със самозадоволство. И там, може би, контрастът е бил най-силен. Нали? После вече повечето му неща са байгани в Виена, байгани в Прииричък. Нали? Се големи противоположности, които още то контраст дава още повече, изкарва, примерно, тази простотия по две, защото вече е голям контраст. Истината е, че после Байгани Сомов пише писмо на Леко и му иска пари, защото е станал на негов гръб. Те са били пет братя Сомови. Авторски права сега. Да, нещо от този род. Вие направите на моя гръб толкова пари, помогнете ми, в момента съм затруднен. Една година след излизането на Байганю се пише книга Брата на Байганю, която е известенския брат на Байганю, който е описан като много жизнерадостен човек и много такова. И тази книга не вижда някакъв отзвук и много са се мъчили да реабилитират Байганю. Чел съм издание, едно плевенско имаше, който той пак е простак, пак е такъв, но спасява едни жени от отдавяни, едни влакови от взривяване. Не е това целта да се оправдаваме. Оправдаваш се, когато си виновен. Щом се оправдаваш, значи си виновен. Това е истината. Като спрем да се оправдаваме, ще сме превъзмогнали Байганю в себе си. Аз вече споменах, че сте режисьор, сценарист, музикант, имате няколко пиеси, на някои от тях сам пишете музиката. В крайна сметка, вплитате ли, понеже те са в съвремето, с един така много интересен поглед, даже имате и немалко награди за, хайде така да го наречем, съвременен поглед към изкуството. Вплитате ли някакви от елементите на, само че в съвременното им проявление, разбира се, описани от Леко? Интересното е, че аз се занимавам с хумор. Имам няколко книги издадени, те са хумористични. И преди това не съм мислял за този музей, и за, нали, който мисля да направя, и заобщо за Байганю като цяло, но в крайна сметка си давам сметка, че имало е един дълъг период от време, в който явно не съм се чувствал достатъчно силен за себе си да кажа аз съм, защото, нали, не съм наследник на крали Марко, на Байганю си наследник. Там трябва да имаш смелостта, нали, да кажеш да, аз съм наследника, и това да не те зли постави, и ти да се чувстваш окей, нали, когато го казваш. И тогава трябва да си наистина да знаеш, че ти не си част от това, което е усмяно, което е отрицателно, нали, характер на Байганю. Много често давам един пример с ини мъжаги такива, които са тук с много косми, много едри, много големи, и те не се притесняват да облекат розова риза, защото то крещи, че е мъж отвътре, в смисъл не го е страх да я сложи тази риза. Ни трябва за да кажеш аз съм наследник на Байганю и аз съм от държавата на Байганю, трябва да имаш тая смелост да си окей със себе си, да не се притесняваш, че го казваш. Добре, нека така да завършим с четенето на Междуредието. Благодаря, че ни гостувахте, че бяхте наш събеседник. Румен Сомов от Енина, Казанлъшко, режисьор, сценарист, музикант, родственик на Ганьо Сомов, прототипът на Лековият герой. След още няколко минути и новините ще продължим срещите ви с нашите събеседници тук в студиото.